В страницата на Золя, тук има лесен начин да кажа във Facebook, да, аз харесвам тази страница. Цък на едно копче и вече излиза в моите харесани неща във Facebook, че аз съм харесал тази страница и всички хора, които следят мен във Facebook, могат да отидат да видят тази страница. Също нещо и в Twitter. Цъкам едно копче, те ми позволяват в Twitter да кажа какво си вижте там за Золя. И веднага се появява този твит в Twitter. Всички хора, които следят мен в Twitter и случайно са в момента по тая улица се движат в Twitter, могат да видят. Аналогично пък Twitter ми е свързан с LinkedIn, една друга програма. И това, което съм написал в Twitter, се появява в LinkedIn. Така че по много бърз начин тия социални медии позволиха в случая да се движат нещата с Золя. И вижте какво се случва. За половин час, когато посетих сайта, направените средства бяха $3600. Един ден по-късно имаме 1300 повече, 3 дни по-късно вече имаме 5500, тази сутрин бяха 6900, не знам дали имаме интернет сега, бихме могли да проверим. Ето ви го импулсивността, но за да сработи тази импулсивност, това, което е нужно е сайтът да е направен така, че той да е улови по подходящ начин да ме проведе в изпълнение на задачата, която имам и да ме държи до край. През 2005 година, в края на 2005, преди Коледа, имахме възможността да тестваме с потребители сайта на Българската Коледа. Тестването с потребители е една много сложна работа, всъщност изобщо не е сложна, просто срещаме се с човек, който така или иначе да речем би искал да дарява и го молим, докато ние го наблюдаваме, да мине през сайта, да дари, да разбере, да намери някаква информация, да се свърши работата. Така. И в нашото тестване изследване участваха 7 души. Тук ще ви разкажа ще ви дам съвсем кратка извадка. Ако желаете да видите целият доклад, защото ние подготвихме такъв доклад и го изпратихме на организаторите на Българската Коледа, които пък след това направиха промени в сайта. Свържете се с Лукрат и ще ви го дадем да го видите този доклад. Така, сайта изглеждаше приблизително така. Игнорирайте квадратчетата и кръгчетата тук, да са добавени допълнително, извинете. И едно от най-важните неща, които всъщност е задача на този сайт, е да събира дарение. Това помолим хората, направи дарение. Какво мислите се случи? Успяха ли хората? Как мислите? Дали са успели да направят дарение? И колко хора са успели да направят дарение? 1, 2, 7. Един успя, да. Втори успя. Трети успя. Това беше. Другите 4 не. Това са 54% пропуснати ползи, пропусната възможност. Хора, които са искали да направят дарение, дошли са там, носили са си паричките или са имали предвид нещо да направят, те не успяха. И това що? Ами защото сайта е направен така, че хората не разбраха какво трябва да направят, не намериха това, което им трябва. Така че много е важно, супер важно е сайта да е лесен, да е направен, да съответства на нуждите на хората, да ги води по подходящ начин. Примери, колкото искате, въпросът е, че интернет, новите начини, по които той може да се използва, са безкрайни и могат да бъдат много полезни за благотворителната дейност. И стигам всъщност до тайната за успешното присъствие, три съвета, които искам да ви дам. Първият е, учете се от другите. Гледайте какво се случва там. В България, в света, използвайте интернет, защото това е много мощно средство. Възможностите нямат край, но едно предупреждение. Не копирайте сляпо това, което се случва. Адаптирайте към средата, към хората, които се отнасят за вашите потребители. И тук отиваме на второто нещо. Второто супер важно нещо. Когато правите нещо, съобразете го с хората, които ще го ползват. Мислете за потребителите. Целта ви, когато правите нещо в интернет, а не само в интернет,
е да осигурите нещо, което е максимално ясно, максимално лесно, максимално бързо, максимално удобно. Целта ви е човека да дойде на сайта ви и да се махне от него колкото се може по-бързо. Може да звучи така антиестествено. Колкото по-бързо се махне човек от сайта ви, толкова по-бързо, по-доволен ще бъде той. Разбира се, не е да се махне в първите 5 секунди, когато е решил, че това не е сайта за него. А след като разпознае, че това е сайта за него, да може максимално бързо да си върши работата и да продължи да си върши това, което иска да си върши. Третият ми съвет. Тези хора са инструктори по фитнес. Те, всъщност не знам каква точно им е целта, но това, което се опитват да направят, е да направят Америка по-здрава, по-слаба, по-стегната, по-издържлива. Американският целокупен народ. Всеки един от тях е инструктор, всеки един от тях си има собствен бизнес, собствена фирма, собствен сайт. Но това, което правят, за това, което ги използвам тук, е, че те работят заедно. Когато Джоел Мариан пуска своя кампания, той казва: знаете ли колко яко прави, какво нещо яко прави моят приятел Винс Делмонти? Работейки заедно, като цяло те имат по-голям шанс да повлияят, т.е. да помогнат на този целокупен американски народ в случая. Това може да го правите и ви с благотворителността. Мисля, че ще бъде много успешно. Сътрудничеството се плаща, така че за мен беше голямо удоволствие. Ако имате въпроси, с удоволствие ще отговаря.